Здравейте хора! Днес ще играем в 16 демо. Надявам се този епизод да ви хареса, защото тя стане повече светлина. И ще е много интересно този път, кои ще ни се паднат. Чакайте се, не мога да го. FIFA 16. Надявам се нещата, които правя да ви харесват. Както виждате, вече е по-светло, старая се. Така, FIFA 16 демо, Full Draft. Кои ще ни се паднат? Кои ще са хората, които ще ни се паднат и ще защитават достоинството? Така да ме господа, това и смятам да си го къста някакси, ама жалко, че може да се запаметяват. Също така в миналия епизод ревю на джойстик ви казах, че разбрах как да използвам моите слушалки, но на компютъра нямаме място, няма как да снимам и затова много се извинявам. Ще се опитам да снимам някакси на Hasbro и след това да го конвертирам, ама пак. Наистина ще се опитам, защото разбавя една хубава игра. И ще с коментар, разбира се. Така, схемата... Ще не съм пуснал в ударата. И надявам се този път да ви харесва, който ще направя. И знае, че не мога да снимам точно. И така, схемата ще е 5-2-2-1. И нашият капитан ще бъде Тони Кроус. До него ще си партнира Яя Туре, два много класни играчи. На левият бек ще е Марсело. Не съм фен на Рамалет, но на десния бек ще бъде Рафиня. Така сменяме местата на двамата бекове, да проверим кемист. Това остане така. И така, единият CB ще бъде Хави Мартинес, а другият ще бъде Машчерано. Третият Годин, Диего Годин. Вратар ще бъде Диего Алвеш. Така, резервен вратар, Тер Штеген влиза, бум, пусти кемистри. Така, да видим. Гари Кейхил. Падне Маркиниус. Тук Марио Гьоце. Тук така подобряваме кемистрито на отбора. 59 кемистри да ми успя. Като си има на предвид, че още не сме сложили нападателите. Жероми Менес. Карим Бензима. Няма да се нападателя. Джеко. Оскар. Давид Луис. Имайте на предвид Лаказет. Имайте на предвид, че още дори не сме избрали нападателите. Педро. И сега преминаваме към левия фланг. И позицията дава Неймар! We go to Неймар! В атаката Едисон Кавани и Лионел Меси! О май гад! И това ще е нашият отбор. На вратата те ще е защита Машчерано, Хави Мартинес, Годин, Рафиня и Марсело. В дефанзивен, а в
В центъра на терена ще са Тони Кроус и Марио Гьоце. В атака Неймар, Карим Бензема и Лионел Меси. Трима изключително класни играча. Сега видим кой ще ни е менеджера. И той ще е... Как го мразя? Луис Ван Мангал. Така. 86 пункт, идеално. И така. Нашия фудрафт ще играе срещу ФК Барселона на Professional, но аз ще намаля нивото. И така, дами и господа, започваме матча на мачовете. И така, първо да наведем обяснявам тук някакъв скил, който за мен е лесен. Ай! Бум! О, е! Опа. Така, нека да започваме матча на мачовете. Барселона срещу моя фудрафт. Нека започваме. Барселона владее топката. Много опасно. Номер 2. Крос се взима, подава към Лионел Меси. Меси продължава. Опасна атака. Центриране! Дали това ще е 1-0? Не. Много опасно центриране на Лионел Меси. Топката попада в Тони Кроус! Жерар Пике блокира нашия удар. Така, Гьоце взима топката, подава към Меси с финтове, Меси прави финт на Барина, центриране! Корнер, най-вероятно. Корнер! Бива изпълнено Лионел Меси. Топката е идеално центрирана! Много рикошети, дами и господа, и топката се пак отива в Марк-Андре Тер Щеген. Тер Щеген изчиства. Пасте към Суарес. Но нашия тим не. Суарес се прибори много добре. Суарес е един много достоен играч. Какво? Защо Карим Бензема не тръгна? Карим Бензема изобщо не е толкова добър. Трябваше... Не! Луис Суарес! Блокиран и няма да успа. Идеално блокиране, чист шпагат. Както знаете, Хавиер Масчерано в тази област в наказателното поле е уникален. Come on! Меси! Обръща посоката! Меси напредва сам! Меси! Бензема! Дами и господа, няма гол! 0-0! Подаваме и на Кали подаваме. Един Господ знае. Но много добре се представяме. Марсело, пас към Меси. Меси с финтове. Меси с поредица от финтове. Минава Жорди Алба. Пасът е към Карим Бензема. Просто нямам думи. Така, много напрегнато. Пасът е към Суарес. Суарес не успя да пробие. Така е взе. Иньеста взима. Така сега, Меси, минава Жорди Алба, Меси, пуска я на Тони Кроус, Матио, и ще са по прекрасен, фин начин топката. О, какво центриране! Но не, центрирането бе много хубаво. Ако вчера сте гледали Барселона Валенсия, знаете, 7 пресника и това се казва победа. А и Кристиано Роналдо няма гол на силен отбор. Той, примерно в груповата фаза бях с ПСЖ. Той срещу ПСЖ примерно не вкара. Той вкара срещу слабите отбори. Сега много го хвалят, но за какво го хвалят? На Барселона триото, то деца викам, не мога да за повече горе от него. Така вчера Неймар пропусна дуспа, бие като лайно буквално. Казвам едно, защото без засилка и така нататък. Аз го харесвам лично, но тук малко се изложи. И така, давай да коментирам матча.
Така, сега тук се стигна до корнер за Барселона, опасно центрирана от Иван Ракитич. Топката е избита от гол линията. Неймар не натъча подава, но топката не стига до тъча. Неймар отнема на Неймар, но имаше той за Барселона. О, какви финтове от Неймар! Какви финтове! Но Лионел Меси! Ето този човек го спира. Тук не фаулира при контратака. Ако се фаулира при контратака, трябва да има картон, но няма. Така да видим. Меси, не. Всъщност Марсел не успя да извади Меси. Сега тук нашия Меси е справен с Жорди Алба. Преди да направи дори един финт. Така, Неймар опасно. Меси към Жорди Алба. Много здраво влизане, но чисто. Така, ето това се казва чисто влизане отзад и пак да няма фаул. И Меси отново блокирам. И отново тъй за Барселона. Те сгрешават. Мащерано към Карим Бензема. Карим Бензема се обръща. Не, много дълго да пусна за Меси. Но Меси се бори срещу Меси. О, Карим Бензема. Центриране. Опасност. Корнер. Не разбира това, че го направя по друг начин. Викаме един играч, който в случай е Марио Гьоце! Меси! Боже! Засада, имало е засада на Карим Бензема, за жалост. То не вкара, да има няма. 35-та минута, 0-0. Така, дами и господа, тая Силвия Маджарова. Вика, че е Ей така, аз не мога да го коментирам това. Аз съм никой. Но ако смяташ, че Силвия Маджарова, ако гледаш този клип, че ако тя е тъпа, защо се абонирал за нейния канал? Това логика няма. Който не го харесва, просто не го следиш и не го гледаш. Или не се абонира за него. Не искам да те обидя, само ти казвам. Пасовете просто не се минават. Днеска играх Ultimate Team в 14 и там пълен огром, както тук. О, блестящо обръщане! О, Меси, но Меси му взима топката. Не бе! Браво е! Меси срещу Меси, Жорди Алба срещу Марсело, не, но Марсел показва много класни финтове. Много трудно е. Така ще изиграя само първото по време. Няма гол. Отиди малко е. Всъщност сега ще изиграем второто по време. Стигала е контратака и сви край на по времето. Така Барселона, както ми го видят повече от нас, кари с малко. Така ние пускаме центъра е на празен. Меси търво, Меси, не, топката на Серхио Бускет, топката е в Неймар. Исках много да ни се падне и Солая, за да е звездното трио, нали? Карим Бензема пуска към Неймар Джуниор, центрира към Карим Бензема, спасяване на Марк-Андре тер Штеген. О май трака! О, Карим Бензема през Пекие! Какъв е този тер Штеген? Какъв е? Топката е центрирана от Тони Кроус! Корнер! В смисъл и там не избих. Така, топката е центрирана, пак към Гьоце!
Крос лови, центрира. Нищо. Меси се е върнал доста назад. Подава към Рафиня. Рафиня към Бензема. Няма да успа. Много напред матч. Те грешат. Пасте към Бензема, камон. Просто доста добре се представи играше в Барселона. Бенземачко! Бензема! Оф! Този Тер Щеген! Този Тер Щеген! Им извади мача! Стига бе! Какъв е този? Великолепен! Марсело! Рикошира играша Барселона. Този Маркс Адре Тер Щеген. И моят Маркс Адре Тер Щеген. Но не ме научи. Просто вратарят на Барселона Тер Щеген се представя много добре. Неймар! Стигал е! Агент Тер Щеген! Отново! Съсипваме ги! Но гола не влиза, но най-накрая влезе. Диего Годин прави резултата. Най-накрая в 63-та минута. 1-0. Сега ще извърша смени. Но най-накрая, дами и господа. Кавани ще влезе на място на Бензема, защото Бензема е добре не се представя. Той ще дойде на място на Гьоце. И това ще. Двойна смяна за нашия отбор в 63-та минута. Но и в 63-та минута Диего Годин отбеля след удар на не знам си кой. И той вкара бразилски с глава. Трябва пак да го повторението. Не е бразилски. Много близо. За малко да ризне. За мъничко. Но този епизод съм сигурен как ще се казва. Този Тер Щеген. Е опасен към Яя Туре. Ризна гледата. Ако Яя Туре бе подал Кавади, с Кавади, който аз не исках да направя. А Яя Туре, ако се чуи, бой си ходи оттам. Защото Гвардиола идва. Те свърт капитана. Иниеста напуска на негово място. Познайте кой. Рафиня. Така започвам аз да изгавам, но те предприемат опасна контратака. Неймар. Дали сега и нашия Тер Щеген ще блесне. Но контра за моя отбор. Единсон Кавани. Не. О, какъв пас. Не, стига е. Единсон Кавани се обръща. Подава към Яя Туре. Спасяване. Неймар, айде. Гонете, бе. Сега ще ми дадеш от на Яя Туре, защото това е един фаул. Мутач. Така топката излиза в аут. 20 минутен епизод стана.
Сонг. Тер Штеген. Тер Штеген с пас към Неймар. Неймар! Не, Мунир му взе. Идеална игра. Топката е в Едисон Кавани. Точен пас към Неймар. Неймар. Приз! Не, как така ще ме подадеш, бе? О, не. Дай. Паста към Яя Туре. Яя Туре решава мача в 83-та минута. 2-0. Ето защо взех него. Ето защо. И го избрах пред... Не знам кой беше. И така имаме контузия. Кой? Хус? Кроус? О май трака. Кроус е контузил. Затова си запазиха место с така. 21-минутен епизод. Какво по-хубаво. И дами и господа, ако си купа камера и ако знаете как се свържа таблета с компютъра като камера, ще е лайв стримвам, което ще е уникално. Ще гледам клипове просто. От Android не мога да се стрима. В смисъл, аз веднъж пробвах с едно положение 8 грам, а то не стана. Кавани напредва. Матио ма взима и убива някой от публиката. Меси. Но тук май имаше ръчичка, но тя не беше свирана. Топката центрира към Едисон Кавани. 3-0. Явно Тер Штеген не е проблем за Едисон Кавани. И за Яя Туре. И за Диего Годин. Интересното е, че два от головете от общо 3 са с главички. Бам! Така вече аз се радвам, защото интересни неща вече има 10 гледания за една седмица, което знам. Виж, кажете, малко е, ама като имам 6 абоната пак е нещо, 4-0 да има. 6 абоната като имам. А и все пак, това е горе-долу хубаво. Все пак аз имам 4 месеца, помните първия ви клип, началото мобилни ви, част 1. И оттам вече се започна, аз се заребитнали и разучих нещата вече да ви как по-професионално. Тая Силвия Маджарова ви помогна малко, в смисъл даде ми един съвет, който не е хейт. Ако някой си мисли, че е хейт, няма значение, той не е хейт. Поне за мен лично и ако е хейт, голяма правда. Ето си има първия хейтър. Това за мен е. Горе-долу. Едисон Кавани се опаси срещу, но Тер Штеген го спасява. Тер Штеген изчиства 4-0 резултата и това е краят. Но много срещи, дами и господа, благодарите, бяхте с мен, Чико Ежи. Ако този клип ви е харесал, да забравяйте да харесате, да абонирате и да коментирате.